Хасково, това са нашите квартали. Зелени зони, места за спорт, отдих и почивка. Направихме десетки спортни игрища в училищата и в междублоковите пространства. Обновихме напълно междублоковото пространство на булевард Васил Левски. Сега предстои обновяване на стадиона в Болярово и изграждане на игрища в останалите квартали. Доказахме, че Хасково може. Купуването и продаването на гласове е престъпление.